Мислиш за него повече, отколкото си готова да си признаеш. Не е само от време на време. Това се случва постоянно. Той се появява в мислите ти в тихите моменти, насред деня ти, точно преди да заспиш. И колкото и да се опитваш да се разсееш, мислите ти винаги се връщат при него. И сега идва частта, която е по-трудно да се пренебрегне. Ами ако това не е случайност? Ами ако причината, поради която не можеш да спреш да мислиш за него, няма нищо общо с прекомерното размишление, а с нещо, което се разиграва под повърхността? Повечето хора ще ти кажат едно и също. Ще кажат, че просто си твърде привързана. Че всичко е само в главата ти. Че трябва да продължиш напред. Но това обяснение се усеща непълно. Защото това не се усеща като обикновено привличане. Усеща се по-дълбоко, по-тихо. Почти сякаш нещо постоянно дърпа вниманието ти обратно към него. Така че истинският въпрос не е само защо не мога да спра да мисля за него. Истинският въпрос е: ами ако той вече е част от твоя вътрешен свят, защото ти вече си станала част от неговия? Преди да правиш прибързани изводи, това не винаги означава това, което мислиш. Защото понякога този вид умствен фокус е истинска връзка. Но понякога е нещо съвсем различно. И ако не разбираш разликата, лесно можеш да объркаш емоционалната интензивност с нещо реално. Точно тук нещата стават сложни, защото когато един мъж съществува толкова устойчиво в съзнанието ти, обикновено се появяват модели и от двете страни. Не винаги видими, не винаги съзнателни, но достатъчно реални, за да влияят върху поведението, чувствата и вниманието. И точно това повечето жени никога не виждат. Какво наистина се случва вътре в него, докато те се опитват да разберат собствените си чувства. В този текст ще откриеш 7 фини, но мощни промени, които често започват в един мъж, когато не можеш да спреш да мислиш за него. Някои от тях ще потвърдят това, което вече усещаш. Други могат напълно да променят начина, по който виждаш тази връзка. Но накрая ще разбереш едно нещо ясно. Никога не е ставало само за мислене. Когато един мъж е постоянно в мислите ти, повечето жени инстинктивно правят едно и също предположение, че просто прекалено много мислят, че е само умствена примка, нещо самосъздадено, нещо, което трябва да контролират. Но ами ако това предположение е непълно, защото емоционалният фокус, особено когато стане устойчив, не винаги възниква без причина. Той не се прикача просто случайно към един човек и не остава там без причина. Понякога сочи към нещо, което съществува отвъд съзнателното възприятие. Карл Юнг вярваше, че човешката връзка се основава на повече от логика или директна комуникация. Той говореше за нещо по-дълбоко. Вид емоционално подводно течение, което свързва хората под повърхността на обикновеното взаимодействие. Поле, в което мисли, чувства и впечатления не винаги принадлежат само на един човек. Тук започва идеята за емоционалното огледало. Емоционалното огледало не означава съзнателно копиране на чувствата на някой друг. То е много по-фино от това. Това е когато твоето вътрешно състояние започне да отразява нещо, което може би се формира и в някой друг, дори и никой от вас да не е говорил за това. То може да се прояви тихо, като повтаряща се мисъл, която не изчезва, като чувство, което сякаш идва от нищото, като привличане към някого, което логически не изглежда напълно обяснимо. И тук е грешката, която повечето хора правят. Защото не всяка интензивна мисъл означава, че съществува дълбока връзка. Понякога умът се задържа, защото се опитва да разреши нещо неразрешено.
но понякога самата устойчивост е сигналът. Вид психологическо ехо. Когато някой влезе в умственото ти пространство по начин, който се усеща стабилно, а не хаотично, това може да подсказва, че вниманието ти не се движи случайно. То реагира. Реагира на нещо, което все още не е намерило пълен израз. И тук динамиката става интересна. Защото когато се случва емоционално огледало, това не означава, че той седи някъде и съзнателно мисли за теб по точно същия начин, по който ти мислиш за него. Рядко така работи. Вместо това се проявява на фрагменти. Може да се чувства леко разсеян, без да разбира защо. Може да забележи промяна в настроението си, която не може да обясни напълно. Може за миг да помисли за теб и после да отпрати мисълта на страна, само за да я намери отново по-късно, в друга форма. Не като яснота, а като фино безпокойство. И колкото повече това остава неразпознато, толкова повече се натрупва под повърхността. Мъжете по-специално не са винаги обучени да интерпретират тези вътрешни сигнали като емоционална връзка. Те често ги превеждат в нещо друго – стрес, скука или нужда от разсейване. Но произходът остава същият. Нещо или някой е оставил отпечатък. Така че когато умът ти се връща отново и отново при него, това не означава автоматично, че чувството е взаимно, но не означава и автоматично, че е едностранно. Поставяте в пространство на неяснота. Пространство, в което нещо се формира, но все още не е дефинирано. И тази неяснота е неудобна, защото умът естествено иска сигурност, иска да назове преживяването. Връзка или илюзия, значимо или безсмислено. Но емоционалното огледало не работи в ясни категории. То съществува в пространството между, където съзнанието все още настига преживяването. Така че вместо въпроса «реално ли е това или не», по-полезен въпрос е «какво се опитва да ми покаже това усещане?» Защото независимо дали е огледало, проекция или начало на нещо взаимно, фактът, че продължава, означава, че изисква вниманието ти, не е реакцията ти. И разбирането на тази разлика е началото на яснотата. Когато става дума за емоционална връзка, мъжете често преминават през много по-различен вътрешен процес от жените. Не защото чувстват по-малко, а защото обработват това, което чувстват по различен начин. Докато много жени преживяват емоциите в реално време, чувстват, разбират и реагират почти едновременно, мъжете са склонни да преминават през забавяне. Пространство между преживяването и осъзнаването на това, което то всъщност означава. И това забавяне може да бъде объркващо, особено отвън, защото в момента той може да изглежда незасегнат, неутрален, дори дистанциран. Но това не означава, че нищо не се случва. Често означава, че нещо все още се обработва. Мъжете са склонни да регистрират емоционалното въздействие, след като моментът е отминал, а не по времето, когато се случва. Те съхраняват взаимодействията, вместо веднага да ги интерпретират. Като впечатления, оставени на страна, за да бъдат преосмислени по-късно, когато има пространство за размисъл. И точно тук се разгръща нещо важно. Защото когато един мъж започне да преиграва моменти, свързани с теб, той не просто си спомня какво се е случило. Той започва да забелязва как се е чувствал, как присъствието ти го е засегнало, фините промени във вниманието му, разликата между усещането, което изпитва в твоя близост, и усещането навсякъде другаде. Но това осъзнаване не идва наведнъж. Изгражда се постепенно, често в тихи моменти, когато е сам, когато разсейванията избледняват, когато умът му вече не е заед с всичко останало, което се конкурира за вниманието му. Тогава започва преиграването, не винаги съзнателно. Понякога са само фрагменти, спомен за нещо, което си казала,
Детайл, който не е забелязал тогава. Усещане, което е останало по-дълго от очакваното. И без да го осъзнава, той се връща към тези моменти отново и отново. Не защото се опитва да те разгадае, а защото нещо от преживяването е останало в него. И тук много жени погрешно четат това, което виждат. Защото на повърхността може все още да няма почти никаква видима промяна. Може да не се свързва по-често. Може да не изразява нищо директно. Може да продължава да се държи по същия начин. Но вътрешно нещо се е променило. И тази промяна често започва като контраст. Той започва да забелязва какво се усеща по-различно, когато те няма наоколо. Какво липсва. Какво изглежда по-малко привлекателно от преди. И така емоционалното осъзнаване започва да придобива форма в него. Не чрез незабавна яснота, а чрез сравнение, чрез отсъствие, чрез тихото признание, че си оставила по-силен отпечатък, отколкото е очаквал. И затова времевото съвпадение може да изглежда толкова неравномерно. Защото, докато ти може вече напълно да знаеш какво чувстваш, той може все още да е в етапа на разпознаване, че изобщо има нещо там. Все още работи да го разбере. Все още превежда усещане в разбиране. Така че ако забележиш, че постоянно мислиш за него, това не означава непременно, че той съзнателно прави същото. Но може да означава, че присъствието ти вече е влязло в неговия вътрешен свят по начин, който той все още не е обработил напълно. И колкото повече пространство съществува между вас, толкова по-дълбок е склонен да стане този процес. Защото без постоянно взаимодействие, умът му остава сам с отпечатъка. И тогава започва да се появява значението. Бавно, тихо, но често по-дълбоко, отколкото би се случило при постоянен контакт. Има момент, в който нещо започва да се променя в един мъж, много преди да каже и дума за това. И тази промяна рядко е очевидна. Не се проявява като признание. Не идва като ясна, директна комуникация. Вместо това се появява в малки, почти незабележими промени. Промяна в начина, по който реагира, фина разлика във вниманието му, тихо осъзнаване, което преди това не е съществувало. Отначало може и самият той да не го разбира напълно. Знае само, че нещо се усеща по-различно. Нещата, които преди са изглеждали автоматични, сега изискват повече обмислене. Взаимодействията, които някога са изглеждали неутрални, започват да носят тежест. И без да го осъзнава, ти заемаш все повече пространство в неговия вътрешен свят. Не по шумен или overwhelming начин, а като стабилно, постоянно присъствие, което той не може лесно да пренебрегне. Тук често започва емоционалният дисонанс. Фина напрежение между това, което чувства, и това, което може да обясни. Защото на едно ниво официално нищо не се е променило. Може да няма дефинирана връзка, никакво ясно споразумение, никакъв момент, към който да посочи и да каже «тук е започнало». И въпреки това, вътрешно нещо вече се е изместило. Може да направи пауза преди да ти отговори, не защото не е сигурен какво да каже, а защото е по-наясно как ще бъде прието. Може понякога да стане по-тих, по-внимателен, по-съобразен с детайли, които преди е пренебрегвал. И тук нещата лесно могат да бъдат погрешно интерпретирани, защото отвън тези промени не винаги изглеждат като напредък. Могат да изглеждат като колебание, дистанция, дори оттегляне. Но често е точно обратното. Това е резултат от засилено емоционално осъзнаване. Когато нещо започне да означава повече, то също става по-уязвимо. И за много мъже уязвимостта не се превежда незабавно в израз.
превежда се в предпазливост, в наблюдение, в нужда да разбере какво се случва, преди да действа accordingly. Така че вместо да се доближава по очевидни начини, той може временно да забави. Не за да създаде дистанция, а за да разбере промяната, която изпитва. В същото време вътрешните му приоритети започват да се коригират. Неща, които преди са имали пълното му внимание, сега може да изглеждат по-малко ангажиращи. Разговори, които преди са били достатъчни, сега изглеждат повърхностни. Расте осъзнаване, че е възможно нещо по-дълбоко, дори ако все още не е дефинирал напълно какво е то. И това осъзнаване променя начина, по който се движи. Може да обръща по-голямо внимание на тона ти, на реакциите ти, на фините начини, по които отговаряш на него. Не от стратегия, а защото вниманието му вече не е случайно. То е фокусирано. А фокусът е един от най-ранните признаци на емоционална инвестиция. Дори когато все още не е изговорен, дори когато все още не е напълно разбран. Това е и фазата, в която може да се появи непоследователност. Не защото играе игри, а защото навигира непознато. В един момент може да изглежда присъстващ и ангажиран, в следващия – по-дистанциран. Не защото усещането е изчезнало, а защото все още се учи как да го държи. И без езика, за да го обясни, това вътрешно движение може да изглежда като смесени сигнали. Но по тази непоследователност често има модел – постепенна промяна от безразличие към осъзнаване, от осъзнаване към емоционално присъствие. И макар да не е стабилно все още, то вече не е неутрално. Така че, ако си усетила промяна в него, която не можеш напълно да обясниш, може би не го измисляш. Може да са ранните етапи, в които вътрешният му свят се реорганизира около нещо, което е започнало да има значение. Тихо, фино, но по начин склонен да расте с времето. Има фаза в емоционалната връзка, която не разчита на думи или дори на постоянно взаимодействие. Тя се изгражда тихо, почти невидимо. И въпреки това, когато е на лице, може да се усеща по-силно от всичко, което е ясно изразено. Започва с внимание. Непринудително внимание. Не умишлен фокус. А вида, който се връща сам от себе си. Отново и отново. Ти не решаваш да мислиш за него. Умът ти просто отива натам, насред нещо несвързано, в моменти, които нямат нищо общо с него. По времена, когато би очаквала да се чувстваш напълно откъсната. И тук преживяването става магнетично, защото не се държи като обикновени мисли. Обикновените мисли избледняват. Те идват и си отиват. Но този вид фокус остава. Той се повтаря. Създава усещане за привличане, което се усеща почти външно, сякаш вниманието ти е дергано, а не насочвано. И когато това се случи, естествено е да предположиш, че зад всичко трябва да стои нещо по-дълбоко, че трябва да има причина. Връзка, споделено течение, което съществува под повърхността. И понякога има. Но не винаги по начина, по който изглежда. Защото умът има силна склонност да завършва модели, да създава значение от повторението, да превръща познатостта в привързаност. Така че когато някой се появява повторно в твоя вътрешен свят, мозъкът ти започва да укрепва това присъствие, изгражда асоциации, задълбочава емоционалното значение, създава примка и колкото повече тази примка се повтаря, толкова по-естествено се усеща да се връщаш към нея. Докато накрая вече не се усеща като нещо, което правиш, усеща се като нещо, което ти се случва. И тук границата между връзка и конструкция започва да се размива. Защото макар да може да изглежда, че си привлечена към него, част от това привличане може да идва и отвътре, от начина, по който умът ти усилва преживяването. В същото време под повърхността може да се разгръща нещо друго. Защото когато вниманието се фокусира по този начин,
то не остава просто заключено в теб. Започва да влияе върху начина, по който се проявяваш. Тонът ти се променя. Енергията ти се променя. Присъствието ти става по-съзнателно, дори когато не го забелязваш. И хората усещат това, особено човекът в центъра на твоя фокус. Не като ясен сигнал, а като фина разлика. Промяна в начина, по който взаимодействията се усещат. Усещане, че нещо се е променило, дори ако все още не е дефинирано. И тук често идва идеята за магнетична връзка. Не от нещо мистично или необяснимо, а от натрупването на малки, постоянни сигнали, които започват да се съгласуват. Вниманието ти влияе върху поведението ти. Поведението ти влияе върху взаимодействието. Взаимодействието създава реакция. И с времето тази реакция се влива обратно в примката, укрепвайки усещането, че нещо ви сближава. Но ето частта, която изисква честност. Не всяко магнетично усещане е взаимно. Понякога примката съществува по-силно от едната страна. Понякога това, което се усеща като връзка, всъщност е повторение, модел, към който умът ти е научил да се връща. И без осъзнаване, този модел може да се задълбочи в привързаност, дори при липса на истинска емоционална взаимност. Затова тази фаза е толкова важна, защото те кани да наблюдаваш, а не да предполагаш. Да забележиш дали привличането се носи от реалността или се поддържа само от мисли. Защото ако връзката е наистина взаимна, тя не разчита само на вътрешно повторение. Тя започва да се проявява отвън, в присъствие, в постоянство, в движение към теб. Така че ако чувстваш това магнетично привличане, не го пренебрегвай. Но и не го дефинирай твърде бързо. Нека се разкрие. Защото разликата между истинска връзка и самосъздадена примка не е в това колко силно се усеща. Тя е в това дали съществува отвъд ума ти. Идва момент, в който трябва да си зададеш въпрос, който повечето хора избягват. Не защото е сложен, а защото отговорът може да промени всичко. Чувстваш ли истинска връзка? Или си хваната в нещо, което умът ти е създал и не иска да пусне? Истината е, че тези две преживявания могат да изглеждат почти идентично. И двете могат да погълнат мислите ти. И двете могат да дергат вниманието ти обратно без предупреждение. И двете могат да накарат някого да изглежда по-важен от всеки друг. Но под това, под тази интензивност, те не са едно и също. И ако не се научиш да разпознаваш разликата, можеш да прекараш месеци, понякога години, инвестирайки енергията си в нещо, което съществува само от едната страна. Обсесията не започва с връзка. Тя започва с несигурност, с нещо незавършено, нещо неясно, пролука, която умът ти постоянно се опитва да затвори. И колкото повече се опитва да затвори тази пролука, толкова по-често се връща при същия човек. Не защото той е напълно присъстващ, а защото не е. Защото не е ясно дефиниран. Защото нещо в него остава неразрешено. А човешкият ум се бори с отворени примки. Иска разрешение. Иска сигурност. Иска отговори. Затова се връща отново и отново, опитвайки се да намери нещо, което да се усеща завършено. Но завършеността никога не идва. Само повторение. И с времето това повторение започва да се усеща като привързаност, като значение, като връзка. Но то не е изградено върху взаимно присъствие. Изградено е върху емоционално напрежение, върху пространството между това, което чувстваш и това, което не получаваш. Затова обсесията се усеща неспокойно. Тя те въвлича, но никога не те успокоява. Създава интензивност без мир. Кара те да се чувстваш близо, докато постоянно те напомня, че нещо липсва. Връзката се усеща по-различно, дори когато е тиха. Под нея има стабилност.
Тя не се нуждае от постоянно успокояване, за да съществува. Тя не изисква да гониш яснота, защото вече има усещане, колкото и фино да е, че нещо се споделя. Обсесията те кара да посягаш към някого. Връзката те кара да го срещнеш. Обсесията стеснява света ти, връзката го разширява. И ето частта, която повечето хора не искат да чуят. Само защото не можеш да спреш да мислиш за някого, не означава, че той мисли за теб по същия начин. Понякога умът ти се опитва да превърне интензивността в значение. Опитва се да те убеди, че трябва да има нещо там, защото се усеща твърде силно, за да е случайно. Но интензивността не е доказателство. Тя е просто енергия без посока. И когато тази енергия не е върната, тя се обръща навътре, тича в примки, усилва се, става по-гръмка в ума ти, докато остава тиха в реалността. Така че истинският тест не е колко често мислиш за него. Той е какво се случва, когато се оттеглиш, когато спреш да храниш примката, когато позволиш пространство. Започва ли връзката да се движи към теб? Показва ли се той с яснота, с намерение, с присъствие? Или всичко остава същото, освен шума в собствения ти ум? Защото истинска връзка не трябва да бъде измислена в съществуване. Тя се разкрива чрез постоянство, чрез усилие, чрез начина, по който той непрекъснато те избира, без да бъде помолен. И тук яснотата става неизбежна, защото щом видиш разликата, не можеш да я не виждаш повече. Разпознаваш, че това, което е изглеждало толкова мощно, може да е било нещо незавършено. И това, което е наистина реално, не изисква да го гониш в собствените си мисли. То те среща в реалността. В определен момент, когато нещо истинско се формира, то не остава скрито завинаги. Започва да се показва, не винаги в думи, не винаги в очевидни декларации, а в модели, в поведение, в начина, по който той последователно се появява около теб. Защото докато мислите могат да бъдат несигурни, действията са склонни да разкриват това, което някой наистина преживява. Първото нещо, което трябва да забележиш, е постоянство, а не интензивност. Не случайни изблици на внимание, а стабилно, повтарящо се присъствие. Той се свързва не само когато е удобно, а защото иска да остане в контакт. Има ритъм, който не изчезва за дни без обяснение. Защото когато един мъж е емоционално инвестиран, вниманието му не изчезва. То се стабилизира. Вторият знак е умишлено любопитство. Той не просто говори, за да запълни пространство. Задава въпроси, които излизат извън повърхността. Иска да разбере как мислиш, как се чувстваш, какво е важно за теб. И още по-важното. Помни детайли, които си споменала мимоходом, неща, за които не би очаквала да помни. Защото когато някой е емоционално ангажиран, той не само слуша, той те регистрира. Третият знак е присъствие. Не само физическо присъствие, а умствено и емоционално. Когато е с теб, той наистина е там, не разсеян, не разделен между теб и нещо друго. Има качество на вниманието, което изглежда фокусирано и заземено, сякаш в този момент не се конкурираш за осъзнаването му. И този вид присъствие е трудно да се симулира. Четвъртият знак е последователност. Той прави това, което казва. Не перфектно, но достатъчно последователно, за да не се чувстваш несигурна. Плановете не остават неясни. Разговорите не изчезват по средата. Има приемственост. А приемствеността е един от най-ясните показатели, че нещо реално се развива. Петият знак е фина приоритизация. Забелязваш, че той прави място за теб. Не по драматичен начин, а в малки, постоянни корекции. Променя графика си. Включвате в плановете си.
Избира да прекарва време с теб, дори когато има други варианти. И тези избори носят повече тежест от думите. Шестият знак е емоционална отзивчивост. Той реагира на енергията ти. Забелязва, когато нещо не е наред. Приспособява се, когато се оттеглиш. Става по-внимателен, когато имаш нужда. Не перфектно, но достатъчно, за да покаже, че е настроен. Защото когато някой е емоционално свързан, той не остава безразличен към твоето състояние. Той реагира. И накрая има яснота с времето. Не незабавна яснота, а постепенно движение към нея. Той става по-директен, по-открит, по-готов да дефинира какво се случва между вас. Защото истинската връзка не остава завинаги двусмислена. Тя се движи към определение, към нещо, което може да бъде разпознато, не само усетено. И това е, което отделя реалността от предположението. Защото когато нещо е наистина взаимно, не трябва да разчиташ само на това, което чувстваш. Ти го виждаш в постоянство, в усилие, в начина, по който той непрекъснато те избира, без да бъде помолен. Така че, ако се заловиш, че постоянно мислиш за него, не пренебрегвай това усещане, но и не разчитай само на него. Погледни какво се разгръща пред теб, защото истинската връзка не живее само в мислите ти, тя оставя доказателства. И щом започнеш да обръщаш внимание на тези доказателства, вече не е нужно да гадаеш. До тук вероятно си разпознала нещо важно. Това преживяване, това постоянно привличане към някого, никога не е било толкова просто, колкото изглеждаше. Не става само за мислене. Става за това, което това мислене разкрива. Защото понякога сочи към нещо реално. Връзка, която все още се формира. Промяна, която все още не е излязла напълно на повърхността. А понякога разкрива нещо за теб самата. Твоите модели, твоите емоционални примки, начина, по който умът ти се опитва да създаде значение, когато нещо се усеща незавършено. И в момента, в който започнеш да разбираш тази разлика, всичко се променя. Спираш да гониш яснота в мислите си и започваш да я разпознаваш в реалността, в това, което е постоянно, в това, което се появява, в това, което наистина се движи към теб. Защото истината е, че не е нужно да гадаеш за истинска връзка, не е нужно да анализираш всеки детайл, не е нужно да се държиш за несигурността и да се надяваш, че ще стане нещо солидно. Ако е реална, ще бъде видима. И ако не е, никакво количество мислене не може да я направи реална. Така че следващия път, когато се намериш в тази примка, мислейки за него отново и отново, направи пауза. Не за да спреш усещането, а за да го разбереш. Попитай се, преживявам ли това или го създавам? Защото само това осъзнаване ти връща контрола. И щом го имаш, се движиш по-различно. Избираш по-различно. Спираш да инвестираш в това, което съществува само в ума ти и започваш да разпознаваш това, което наистина е пред теб. И тази промяна, това е началото на всичко.